Терапевтката пристига, ще я попитам. Какво? А ако е омъжена, предлага ли терапия на свекърва си? Аслан, казах ти, че не съм провела сеанс с майка ти. Тя просто дойде и ми сподели нещо. Какво ти каза тя? Ще ви докладвам всички. Ще ви докладвам за неетична практика. Има ли къде да се оплача от психолозите? Искам да се оплача от теб. Скъпи, знам, че си малко напрегнат заради терапията, но ти ни покани да дойдем. За какво? Какво ще й кажем? Не разбирам. Какво да й кажа? Каквото ти дойде на ума, Аслан. За Бога, отпусни се малко. Госпожа Неслихан ще те насочва, а ти ще говориш каквото искаш. Може ли да ти кажа нещо? Имаш хубава професия. Кълна се. Тя пита каквото иска и само слуша. Страхотна професия. Но отговаря ли на въпроси? Защо не отвориш клиника? Колко струва един сеанс? Няма начин, тръгвам си. Аслан, сядай. Не, няма начин. Седни. Аз? Много съжалявам, добре дошли. Съжалявам, че закъснях. Аз съм Неслихан. Девин Акън Суйкан. Приятно ми е. И на мен. Добре дошли. Аз съм Аслан Суйкан. Приятно ми е, господин Аслан. Моля, седнете. Приятелите ми донесоха напитки. Благодаря. Заповядайте. Няма защо. Господин Аслан, отношенията ви с майка ви винаги ли са били толкова драматични? Искам да ви попитам нещо, докторе. Не, доктор. Имам предвид, госпожо. Да ви попитам нещо. Доведоха ме тук, защото това е терапия за двойки. Доведоха ме тук. Но разбира се, вие двете знаете най-добре, тъй като тя е с същата професия. Имам чувството, че сме малко фокусирани върху мен. Всъщност ще говорим и за двете ви семейства, господин Аслан. Това, което току-що ни казахте за преживеното с бащата на госпожа Девин и майка ви, наистина ви е засегнало много дълбоко. Динамиката на вашите отношения варира положително или отрицателно заради вашите семейства. Предимно... Отрицателно. Ето, например, Боже... Можем да спорим за елементарни неща до сутринта. Трагикомично е. Споровете са вековен спорт за нас. Това е хубаво. Знаете, че в много връзки конструктивният спор спасява връзката. Истинското начало на края всъщност е... Липсата на комуникация. Точно така. Боже... Какво? Вие си говорите помежду си, не знам. Затова ви питам, господин Аслан. Кога за последен път сте водили истински разговор с майка си? А ако говорите за спорове, кълна се, не е имало ден в живота ми, без да се карам с майка ми. Нито един. Всъщност, говоря за истинска комуникация. Искрено общуване. Например, кое беше последното нещо, което направихте заедно? Отидохме в полицията. Аслан, това ли те попита? Какво да кажа? Тя зададе въпрос, да лъжа ли? Каза насаме. Боже... Само това ли? Последния път отидохме в полицията. Тя ме пита за последния път. Нали така? Нищо друго. Тя ме попита за последния път. Добре. Бих искала да ви дам малко домашно. Не. Мамка му. Наистина, няма от какво да се страхувате. Например, какво ще стане, ако излезете на вечеря с майка си? Идеално. Но не е нужно да е сам, госпожо Девин. Може и вие да се присъедините. Да видим. Защото мисля, че това би било много голяма стъпка в брака ви и отношенията ви с вашата майка. Ще го направиш ли? Разбира се, че ще го направя. Всичко е наред. Да, госпожо Неслихан. Не го искам. Може да стане голям панаир. Да го направим вкъщи. У дома е безопасно. Аслан, да не мислиш, че държа да вечерям с майка ти, Не. Полагам усилия, положи малко и ти. Вече направих достатъчно. Самото идване тук е огромно усилие. Чакай малко. Тогава да организираме друга терапия утре. Да поговорим за бащата на Девин. Искате ли? Добре. Да поговорим за него. Добре, да дойдем утре. Ще поговорим и за баща ми. Добре, но тази вечер ти, аз и майка ти ще отидем на вечеря. Нека си напишем домашното. Аслан,
Точно така. Домашна работа. Що за любов към домашните е това? Не знам дали ще издържа. Не знам.